Здравейте! Ето, че дойде и времето на Водолеят. Слънцето влезе в този зодиакален знак на 20 януари и това ще е нашата тема днес. Водолеят е мъжки, въздушен и неподвижен знак. Управляват го планетите Уран и Сатурн, Меркурий е в екзалтация, а Слънцето е в заточение. Като мъжки знак Водолеят е екстравертен, а като неподвижен не бърза за никъде. По-скоро задълбочава и развива темите, които го вълнуват, отколкото да инициира нови. Като темперамент, въздухът и в частност Водолеят се свързва с сангвиничния такъв. Това означава висока външна и ниска вътрешна активност. Въздушният елемент също така е свързан най-вече с интелекта и умствената стимулация. Необходимо му е да мисли, да осъзнава, да развива теории. Важно е да му е интересно. Водолеят е знак на свободата. Планетата, която го управлява, е Уран и се свързва с новото, промените, изненадите, оригиналното и уникалното, шока, революциите и рязкото поляризиране на всичко, до което се докосне. Уран е очаква и неочакваното. Затова и Водолеят често е различен, може да изглежда дори шантав и да има твърде странно поведение. И той се забавлява с това. Или пък поведението му да е абсолютно обрано и дистанцирано. Но каквото и да е, той като въздушен винаги е способен да обоснове действията си, колкото и смахнати или ирационални да изглеждат те. Уран се свързва още и с електричеството, а в тялото управлява нервната система на човека, гениалността, но и лудостта. А често тези неща са свързани, тъй като да се създаде нещо оригинално, е необходимо да се видят нещата под различен ъгъл. Същото нещо, отклонението от познатото и нормите, наричаме и лудост. Как ще се прояви, положително или отрицателно, и за човека и за околните, зависи отново и винаги от нивото на съзнание, на което се проявява планетата или зодията. При силен Уран, а и при самия Водолей, идеите могат да идват като светкавици, като прозрения. Духовното качество, което Водолея носи, е способността да раздвоява съзнанието си, способността да се наблюдава отстрани, безпристрастно и обективно. Въздушен знак, необременен от емоции, които да изкривяват възприятието му, Водолеят е способен съвсем ясно да вижда както себе си, така и околните точно такива каквито са. Затова, заедно с Девата, той е най-обективният зодиакален знак. Уран в митологията, богът на небето, знаете, губи своя пол. Това също е присъщо за урановите хора и за водолеите. Затова Водолеят се свързва и с ангелските сили. Те нямат пол, отвъд него са и не носят проблематиката на дуалността и разделението, което изживяваме в земен план. И няма правилно или грешно. Всичко е такова, каквото е. Водолеят умее да вижда хората не само като мъже или жени, а като човешки същества. И не само това. Всички роли, които играем в обществото, шефове, подчинени, жертви, всякакви иерархии и структури, на Водолея са му смешни. Той носи духовната мъдрост на Уран и вижда нещата от по-високата перспектива, която е единството на всичко, от място, където няма роли, маски, пози и надпреварване кой е по-най. Разбира се, да не го изкарваме чак такъв, докато има его и страх в човека, тези теми ще ги има, която и зодия да е той. Но сега говорим за архетипа, за чистата същност. Обикновено през човека се изкривява повече или по-малко. И така, за това наричат Водолея зодия човек. Той разбира от хуманност, човещина и наистина е много добър приятел. Приятелите, това са хора, с които имаме равнопоставени и дистанцирани отношения, общи цели и обща посока, в която да се развиваме. Водолеят уважава и умее това нещо. Проблеми може да срещне в отношенията със своя партньор, тъй като Водолеят може да се държи с него както с всички останали и с нищо да не показва, че другият човек е по-специален за него. Водолеят и Уран се свързват с бъдещето, с перспективата, а оттам и с всякакви иновации и технологии. Също имат отношение към научната работа, астрономията и астрологията, тъй като богът на небето Уран е свързан с звездите. Уран, а и Водолеят носят няколко принципа в себе си и е ценно да разберем към какво ни подтиква тази висша планета. Уран дава вяра, свобода и смелост. Уран подтиква към промяна. Ето как. Първо, да имаш смелостта да си различен, да си себе си. Второ, да се отстоиш и да се заявиш пред света, защото той се противопоставя на различните. И трето, когато си приет, отново да се промениш и отново да се отстоиш, защото животът е една непрекъсната промяна и това е пътят към себеразвитието и свободата. Премахването на задръжките, моделите и ограничаващите разбирания. Сега, когато сме на прага на епохата на Водолея, нашата задача
имайки вече самостоятелно мислене, което трябваше да сме изградили в епохата на рибите, да създадем групи, общества от независими и самостоятелни хора, които да живеят не в страх и зависимост, а в свобода и хармония.